И какво става, хора? Аз съм Арислав, вие сте с поредното видео в моя канал. Днес, както сте видели от заглавието от тъмнела, ще реагираме на Andy Studio. Бях попитал преди около 2 седмици, бях направил гласуване и бях питал да реагирам ли на Andy Studio. Имаше около 4000 гласа това гласуване и 80% от гласовете бяха за да. И коментарите там в интерес на истината преобладаваха и бяха едни и същи. От сорта на недей, защото ще те копирайт страка, ще те банат, ще ти стрият клипа, канала, ще имаш проблеми, имате инструментите на YouTube и не знаеш какви такива работи, но това, което аз мога да кажа по въпроса, че според мен Дани си е научил урока от последната драма, която стана, тази драма с Коби, която се случи преди малко повече от година вече и помним всички перфектно колко много абонати загубиха, колко много хейт получиха, какви мимчета познаха по нета. Просто помним какви главоболя имаха Andy Studio тогава и смятам, че Дани наистина си е научил урока и че просто няма да се влиза отново в такива излишни наистина, наистина излишни драми, защото тази драма с Коби беше напълно излишна, защото YouTube, както знаем, си е свободна платформа, може да си качваш каквото си искаш и каквото прецениш, така че наистина бяха доста излишни тези драми, така че надявам се, че Дани отново няма да прави такива тъпоти. Принципно много мога да говоря за канала Andy Studio и като цяло за Дани и Andy по-отделно, но няма несигурност това видео, защото ще коментираме, ще гледаме последното ми видео, което е познай какво рисувам на гърба ти чалендж и ще видим в крайна сметка наистина ли са толкова кринч, колкото казват хората и какво представляват техните видеа просто. Изключително ми е интересно, ще видим, не съм гледал това видео между другото, за първи път ще го гледам сега, така че бъде изключително интересно. Но както казах, много мога да коментирам по темата Andy Studio, затова ако искате да е специално видео, което коментирам Andy Studio, пишете долу в коментарите, за да мога да знам дали искате да виждате още видеа свързани с Andy Studio, да реагирам още на техни видеа. Просто пишете долу в коментарите, също така може да ставите един палец нагоре на видеото отново, за да ме подкрепите да продължавам да правя такива видеа. Това между ще ми е първата реакция в канала. Никога до момента не съм правил реакция в канала си и това наистина ще е първата и ще видим как ще се получи. И последно преди започваме самото видео, може да се абонирате за канала, да цъкнете червения subscribe бутон, остани много малко от 20 000 subscribers, хора, така че ще съм ви изключително благодарен, ако просто цъкнете червения subscribe бутон. Но ме интересува между другото дали Коби ще гледа това видео, защото където са Andy Studio, там е и Коби, така че Коби брат, ако гледаш това видео, моля те коментирай под видеото, защото ти си първият известен ютубър, който ще коментира под моето видео. Не също, Хеван Бул ми е коментирал под видео, но това беше видео, което беше специално за Хеван Бул, така че нормално да коментира, така че Коби брат, моля те просто, ако гледаш това видео, коментирай отдолу. Каквото и да е, просто моля те брат. Окей хора, викам най-сетне да започваме с реакцията. И се опитам така, колкото се може по-малко да говоря, но просто аз се обичам принципно да си коментирам, като има нещо да се коментира, така че ще видим какво стане. Това ми е първата реакция, не знам какво ще излезе, така че нека да започваме. Този ли с хартията полото? И имаме този ли с хартия на гърба на Andy? Каквото нарисувам на гърба на Andy? Аз трябва да го повторя и да го нарисувам на табло. Окей. Първото нещо, което искам да коментирам за Andy Studio е, че много ми интересува как всеки път успяват да измислят някаква така идея за видео. Буквално всяка седмица имат видео. И винаги нещо е такова, което да е интересно и не някаква тъпотия, колкото да отбият на това, че са качили видео. Винаги измислят нещо такова, така че поздравление за което, че имат толкова идеи. Схванахме идеята, която ще рисуват, просто трябва да разбере какво рисуват на гърба му, като му рисуват просто. Да, мисля, че всички перфектно схванахме за какво стана въпрос. Единственото, по което може да се ориентира, е натиска, който усеща, докато аз рисувам с маркера. След това разбира се, ще си разменим местата и така ще се радуваме някакво рунда. А загубилия в днешното видео ще бъде наказан от вас. Още сега, приятели, в този момент напишете наказание за загубилия долу в коментарите. Ако пък не се сещаш за наказание... Я да има малко наказания. Да си гримира, окей, това няма да го направят със сигурност. Но сега, че да, и това няма да го направя, че ще си върт нещо, което има удобно със сигурност, така че да, определено няма да е някой от тези, които прочетохме първите. Ани, виж какво са написали долу останалите и харесай това, което най-много те кефи. Най-харесвания коментар ще се превърнем в наказание за загубилия. Разбира се, наказанието трябва да е безопасно и реалистично, за да може да се изпълни. И като казахме реалистично, представете си, приятели, следната ситуация и помислете как бихте се почувствали. Събуждаш се утре сутрин и цял ден каквото поискаш от родителите си, го получаваш. Домашен любимец? Да. Да си направиш парти с приятели у вас? Да. Да поиграеш още малко на видеоигри? Да. Всъщност това, приятели, може да бъде реално за вас всеки ден. Искаме да ви представим една супер ценна книга за всички. Искам да видя колко време ще е интрото на видеото, колко време ще рекламират някакви неща и да, окей.
Буквално това е спонсора на днешното видео. Нека да видим първи линк долу в описанието. Това между начин да разберете ли някой ютубър. Ето. Повече книжки на Clever Book Bundle. Между аз бях говорил с собственика на една от компанията, която беше им рекламирала едно от видеата, Рента Кар между другото. И бях питал колко са им платили за рекламата на това. Не знам ли е редно да споменавам, но защо не. И това, което ми каза, то собственика на Рента Кар, мисля това, дето го правих криница май в целия град и ми караха с колите нещо, то свърт май беше видеото. И спонсор съответно беше Рента Кар и той ми каза, че са им платили някъде около 1500 лева, което е добре, това е солидно. За български YouTube мисля, че 1500 лева за видео си е доста, доста добре, така че окей, добре. Не знам каква полза има просто от това, от тази реклама, при положение, че Рента Кар и те реално рекламират на деца, защото аудиторията в YouTube е деца, което си говорим, няма такова нещо като бро на теб, аудиторията ти е деца. Буквално цялата аудитория в YouTube е деца, хора, стига, спрете се. Така че, окей, това е спонсора на днешното видео, окей, добре. Всяко дете и тинейджър, която ми подариха нашите приятели от издателство Clever Book. Книгата се казва как да получиш всичко, което искаш от родителите си. Добре, това звучи интересно, но в крайна сметка не трябва хора да се ядосате на това, когато някой ютубър има спонсор, защото все пак не забравяйте, че ютубър се изхранва с тези пари. Спонсорът му е платил някакви пари да рекламира даден продукт, ето и за 30 секунди примерно. И получава дадения ютубър парите наистина, защото просто с тях се изхранва. Ако реално си ютубър, няма къде друго да се изхранваш. Рекламите, които са преди видеята, са крайно недостатъчни за това да се изхранваш от YouTube. Затова ти трябва спонсори, трябва ти какви ли не още работи, промокодове, мърчове. Така че наистина не дейте да съдите, когато видите, че вашия любим ютубър, примерно, прави спонсорирано видео, защото наистина той няма по какъв друг начин да се изхранва, така че да, просто да го отбележа това, защото наистина е важно. Почти всичко и както виждате пише забранено за възрастни. Този кратък, но супер практичен наръчник ще ви помогне да намерите правилните думи и поведение. Също така може да закупите книгата в бъндъл с още една книга от поредицата. Как да се излекуваш от любовно разочарование. Това е нещо, с което сигурно много от вас вече са се срещнали, а на други им предстои. А в тази книжка ще намерите супер съвети как да спрете да се тормозите и да си върнете усмивката. За да наградим най-бързите от вас, заедно с Clever Book ще подарим 200 картички. Подписани от мен и дай на първите 200 души, които си поръчат книгата. Ако искате да разберете как... Промокодове, начинът по който работят, просто въвеждате промокода и примерно получават даден процент. Те примерно за една продажба на тази книга. Примерно тази книга се продава, да кажем, струва 10 лева и те се разбрали за, да не знам, 10% да вземат и вземат примерно 1 лев, от, ако бъде използван, разбира се, промокода, който се чуя Andy Studio, така че да, това по този начин работят промокодовете. Получите всичко, което искате от родителите си. Линк към книгата на Clever Book ще оставим долу в описанието. А сега, приятели, хайде да започваме. Останете до края, за да разберете кои са победителите от giveaway-а на Биокс, както и на плакатите на Зайчето Пита. И разбира се... Колко спонсия? Тия пичове правят ли видео без то да е спонсорирано? Честно ви кажа, май наистина не правят видео без то да е спонсорирано, не знам, но винаги успяват си намерят спонсор. Приятели, може да си поръчате от най-якия Andy Studio мърч през сайта на Sunday Habit. Напомням ви, че до края на месец юни може да поръчате... Между цяло, този рекомендат мърча, този мърч, който аз имам, това е единствената броя, която съществува в целия свят. Честно ви кажа, искате ли да пусна някакво е такова, няколко бройки да има? Да, да знам, ако има интерес, наистина може да пусна. Ако има хора, които желаят да си вземат това, защото според мен мърче е доста готин, доста свеж. Тук виждам отстани ръкавите, всичко доста готино като цяло. Така че, преди в коментарите заинтересовани ли сте, за да знам дали има смисъл да пускам и аз мърчото, може би наистина дойде времето. Основната ни игра фантастична. Ара, вратаре, си сте се рекламирали. Номер едно. Готов ли си? Да. Значи трябва да натискам хубаво. Я да видим. Какво? Анди, брат, не знам какво усещаш, ама. Но... си доста далече от истината. Хора, между другото, интересното е, че и вие не знаете в момента какво рисувам, така че се опитвайте да познавате. Да, може би някакъв от вас вече започват да се сещат. Брат, Анди, какво? Брат! Анди, какво рисуваш, брат? Добре, не знам дали е нагласила това и дали си се договори така да бъде нещо такова, за да стане примерно забавно видеото, но... Анди, брат, ако... Не знам наистина... О, искам да видите аз какво съм нарисувал! Брат, дуе!
Брат, той дори не ти рисува на гърба и ти си рисуваш някакви рати. Ани, какво правиш, брат, обясни ми, моля те. Ето! Фиджи спинър. Брат, майтапиш ли се? Искам само да видят хората финалния резултат. И твоето. Не, Даниел, ни карай по Боди. От това! Не рисувам фиджи спинър. Брат. И това. Какво ще кажеш? Вау, окей, кема да ти да си ги сложили така за резултата. Ти няма как се очаква да го направя това? Искам комплексно мнение. Не, брат, това според мен е скрипт, защото... Писал, не знам, брат, усеща се наистина, правил съм глас също нещо, наистина се усеща какво ти рисуват и толкова да си влече от истината, малко така, ако нека да продължавам обаче. Усеща се някакви кръгове! Хора, оставете по един лайк, е сега за мен, за да го спрят. Точно така, оставете един лайк на видеото, хора, нека да направим 2000 лайка между другото. Това нещо си го виждал прекалено много пъти. Що съм го виждал толкова често, значи тя е нещо от ежедневието ми, така че това е някакъв друг. Така, още нещо, което искам да коментирам, защото Дани си е направил канал, преди само Анди имаше собствен канал. Това като му кажа, че съвсем бавно, но славно, Анди Студио превземат просто YouTube. Първо Анди си направи канал, после Дани си направи, после опечага Криската, който няма абсолютно никаква идея къв е. Някакъв приятел на Дани не знам, някакъв близък ли има, никаква идея нямам. Но буквално превземат YouTube съвсем бавно, но славно, така че знаят определено какво правят. Връщи се. Айде, готов съм, почваме. Чакай. Забуви го. Не знам обаче Анди колко натиска, защото наистина ако не натискаш толкова много на гърба и малко трудно наистина мога да разбереш какво се рисува. Долу горе. Мисля, че знам какво се опитваш да нарисуваш, хора. Защото ето е това тук ми подсказа. Е тази част тук. Брат, това не си знае логото. Дани! Как мога да не си знаеш логото на канала, брат? Как мога да не си знаеш логото? Обаче вижте колко хитра рекламка обаче, хора! Гениални са наистина Анди Студио! Сега, вие какво ти да говорите, какви са били и какво са били, няма как да не кажем, че са гениални. Знаят перфектно в кой момент какво да рекламират, как да го рекламират. Просто перфектно си изиграват картите винаги. Няма просто какво да кажем друго по въпроса. Дама, той не го нарисува, той не трябва да го нарисува, за да вземе точката. Беше точно ето по този начин и гъто е тъй така. Къде е логото? Виж аз как. Я дай да го видя. Еми горе-долу между другото му се е получило на Анди. Как познах? 2-0. Честно. Ако искате и вие да имате логото на NeGamer, но на тениска и по-хубаво да изглежда, може да си поръчате NeGamerския мърч от Sunday Habit. Добре, знам, че и аз правя много дълги интрота, знам, че и аз много се обяснявам, обаче бро, повярвайте ми видео буквално как говорят за спонсори, как говорят за мърчове, как говорят за някакви предишни giveaway, какви ли не работи. Да, я знам, брат. Окей, аз поне като рекламирам, като кажа в началото на видеото и приключим от там нататък, си говорим само по същество за видеото. Мисля, да, поне рекламирам мои видеа, примерно рекламирам предстоящия бокс опенинг. Не знам, но видеото 14 минути и половината видео е реклама. Не знам. Не знам! Янди Студио мърча. Рунд номер 3! Айде да започваме! Хора, сега ще нарисуваме. Как ще нарисуваш ми е много интересна, ай ми. Брат, Анди, брат, ако не нарисуваш едно кръгче сега наистина... Добре, това трябва някакъв бъзик, нали? Това трябва наистина да е някакъв бъзик. Брат, той буквално му начертува... Не, господи, не мога. Хора, отчаявам се наистина. Не, това. Чай ще повторя. Натискам. Така. Добре, бе, брат, какво рисува Анди това, брат? Човек, той натиска! То дори да не натискаш толкова много, пак се усеща какво ти рисуват на гърба. Той буквално... Добре, няма да коментира просто. Кава, това е най-лесното нещо, което рисува на гърба.
Добре, ще нарисувам същото, ама по-малко вътре в това нещо. Да, Лицели, браво, Анди. Да. Добре. Добре, до тук имаме пълно съвпадение. Добре, браво. Ами, окей, долго принципно, горе-долу върдуваме. Позна, а нещо някак си си ги разместим. Това е кенев. Какъв кенев, бе, брат? Анди, обаче, брат... Някакъв шок е, това виждал ли съм го? Какво е това? Виждал си го, буквално го гледаш всеки ден. Буквално. И то те гледа и ти го гледаш. Ето са, ще ти повторя супер бързо цялата рисунка. Усипи, внимай. Това изобщо включва камера. Има нещо, което не разбираш. И това е позицията на тези кръгове. И на тази рамка, на този квадрат, на този правоъгълник. Добре, това може да кажа за момента е, че... Уж, Анди Студио са били кринч, не знам си какво. Честно ви кажа, до момента никакъв кринч не виждам. Аз мисля, това, което правят те в видеото, изобщо не е нещо толкова кринчево или съвсем нормално, обикновено YouTube видео. Направено за фън, тъй че... Де да знам, бро, не знам. Да видим все пак и можете някакво мето до края. YouTube. Анди, бе, брат, как изведнъж вече тук има триъгълник, бе, брат? Какво правиш, човек? Аз се отказвам. Бе, Тони, той не знае на кой свят се не мере, човек. Слушалки! Как? Йо, Дани, чил, йо. Чил. Дани? Леко с този маркер. Леко. Подбуждаме агресия в аудиторията. Моля те, брат. Спокойно. Спокойно, моля, брат. Буквално, как? Два кръга, на какво ти прилича това, бе? Анди! На бойничка. Това поколение. Ами, да, всъщност, ако си е прав, наистина. Абе, не, понякога наистина е трудно това, което го правят те, но буквално той мога да нарисува две кръгчета и каква да радва, стига. Е, изгубен. Това се усеща. Този предмет е в стаята. Оооо, как извъз да грабя, много интересно. Хора, това е... Да, я нищо някакъв, ама е. Добре, нека приемаме нататък, че 2-1 са много подсказки. Куков съм! Стреснах ли те? Четвърти рунд, аре, започвам. Вижте колко натиска само. Сега. Той ще побеги сега. Па, ако не го познаваме, ама. Нещо се случи. Получи ми се новия! А, получи му се, верно е. Гъси си на рис. Да, брат, стъпаловиден. Но съм бъркам. Пак ти е някакво много сложно. Моето беше... Това бе мога кажа, че... Ясно ни става, че Анди ще спечели, смисъл от 0 на 2, 3 на 2 обръщалката и че да, ясно ви е, че Анди ще спечели, просто вижда се. Две кръгчета, един правоъгълник. Това е доста лесно. Дай пак. Дани нещо много е агресивен в това видео. Дани, бро, чил. Всичко е точно, смисъл. В смисъл, ти самия си неясно, че това трябва да стане в клипа. Бе, хора, вижте колко просто, колко е фейк това! Колко фейк реакция е това, брат. Добре, поне малко се постарайте за актьорската игра. Нямам идея колко ги снимат от тия видеа и колко се опитват да ги правят автентични, но бро! То си личи, че е нагласено всичко, брат. Дани, брат, какво ти става днеска, бе? Дани, тука мята работи, стреля, хвърля марки, тука чупи работи. Какви думички употребява после, Дани, брат? Чил, бе? Спокойно? Спокойно? Амон! Абе, аз рисувам, ей, това рисувам аз, бе. Аз рисувам, ей, това. Ти ми нарисува, гъс! Какво става днеска с Данито, не знам, но прекалява с езика. Не е на добре. И рунд номер 5 започва, хора. Започваме, готов ли си, не?
какво? Браво, Анди! Браво! Добре, бе, брат, той рисува права черта, къде я извърта? Изневям се! Аз направих това движение. Ти не знам какво. Не, Анди, виж, Анди. Задраскал го. Направихме това, нали? Да. И сега направихме това. Браво, Анди! Браво! Изтри си от една гадолина, която направи по-горе. Анди, виж, направи си това и това. Да. Много интересно, как ли ще завърши тази форма наистина. Вау! Брат, само с това, което му каза, трябва просто да... Бро, добре, знам, че е нагласено, но се изнервям. Наистина изнервям се. Господи ли? Не! Иван за трио ми хай! О, добре, о, добре, че... Добре, добре, че му каза по-шо, нали? Не, ми номинате, пагаре! Така. До тук добре. Триъгълник. Добре, бе, брат, рисувам от три еднакво малки кръгчета! И той ми рисува, брат! Не, господи, не мога! Не мога просто, отказвам се вече! Собрец. Да, както казах, 2-0, просто ми беше ясно, че Анди ще обърне с 3-2. Не съм гледал и сега клипа, но... Просто ясно ми беше. Рисува Анди така. 3 мелби има отгоре. Колко е резултата? 2-2. Не, 3-2 за мен. Пишете най-гадните наказания в коментарите. Хайде, рунд номер 6. Да сваляме. А, рунд номер 6, ай, очаквам, добре. Този рунд е от особена важност. Защото резултатът е 3 на 2. Ако Анди спечели, аз спечеля. Ме размазваш 4 на 2. Ако аз спечеля, става 3 на 3, играеме финален рунд. Трябва задължително да спечеля. Хайде, давай. Ми продължавате лагиото, като гледам май някакъв финален рунд, така че да, Анди. Стой! Изумих повече наистина. Давай! Пак котка ли рисува, брат? От селот в Майнкрафт ли рисува? Какво прави? Как квадратна глава и трябва ли? Някакви мустаци нарисува. Това съм сигурен. Добре, брат, какви мустаци, брат? Как го изчисти това, че са мустаци, брат? Той буквално направи 3 прави линии, той изчисти, че са мустаци, брат. Или мишка, или котка, или нарисува 6-те крака на паяк. Да, брат, той пак има мустаци вместо крака, да, окей. Брат, не мога да е котка, чак това е някакъв гусен паяк. Паяк нарисува! Котка. Е, не! Коментирайте наказание долу, защото явно аз ще бъда наказан. Дай, гадно! Абонирайте се хора за канала! Абонирайте се наистина за канала, цъкнете червения subscribe бутон, защото така трябва. И като цяло това беше от това видео, хора, това, което искам да кажа като заключение, впечатленията ми от видеото, впечатленията от контента на Анди Студио. Това, което правят, не е лошо. Не обижда никого, не засяга никого, не е агресивно, не настроено към някого, нали. Така че това, което мога да кажа, че това е съмнително и нормално видео. Повечето видеа в YouTube, за съжаление, са нагласени. Единствено и само, за да може да стане фън. Самото видео да стане забавно, да стане готино и за да може естествено хората да го гледат по-дълго, за да направи добър watch time видео. Така че това, което мога да кажа, е, че не правят нищо лошо и нямаш толкова кринч това видео, не знам дали просто съм попаднал по някаква огромна случайност на някакво такова видео или просто това има контента. Разбира се, пишете долу коментарите, искате да реагирам още на Анди Студио, защото честно ви кажа, неята ми нищо наредно и ако ги нямаш тия драми с Кобито и ще тия копирайт страхове, изобщо може би ще аз си гледам съвсем преспокойно Анди Студио и ще ми е готвен, защото буквално това, което мога да кажа, че преди гледах Анди Студио и ми бяха фън наистина, но всичките тия драми, които се случиха, просто почнах да гледам на този канал по един съвсем различен начин
И не съм се. Просто сигурен съм, че не съм единствения, който това му случва. Чукайте долу в коментарите, какво мислите вие за Анди Студио, гледате ли ги, не ги ли гледате. Но аз просто мога ви кажа, че щях да ги гледам сигурно, ако не бяха тези драми с Коби. И ако не беше този целият хейт, наистина, хейта наистина успя да ми промени мнението за тях. И сигурно няма да гледам никога вече по същия начин на тях, но наистина, ако трябва обективно да го оценим това видео, колкото да мрази Анди Студио, колкото да ги хейтите, това би да не беше толкова лош. Смисъл, направиха там някакъв ченч, окей, беше нагласено, ясно е това, всички ютубъри го правят, но в крайна сметка не беше лошо видеото и да, изнервиме, че половината видео беше спонсори, но това е просто, това е положението, така че, да хора, мисля, това ще бъде за тази реакция. Мисля, че се получи доста добре тази първа реакция в моят живот, така че не знам, че вие какво мислите просто долу в коментарите и да, оставете един палец нагоре на видеото, нека това да направи 2000 лайка, също така абонирайте се канала с камбан, защото ни оставя много малко до 20 000 субскрайбера хора, така че на хора, това беше с това видео, аз бях Ванеслав, виждане и до следващия път. We are dreaming in the dark, we are nothing more than dust.